Добро утро, прекрасни хора! Нека да имаме един наистина магически и вълшебен ден. Знаеш как започна вчерашния ми ден? Започна с очакването хубави неща да се случат в живота ми. И наистина денят беше прекрасен, преизпълнен с прекрасни неща. Срещнах невероятни хора, правихме невероятни практики по йога, защото вчера бях в Пловдив. Но по-интересното, за което искам да ти разкажа, е как завърши моя ден. Знаеш, че аз тръгвам късно вечерта да се прибирам от Пловдив и пътувам си аз обратно към София и завалява дъжд. Някъде малко преди тунела завалява дъжд, аз си пускам чистачките и всичко е прекрасно. Обаче, малко след това, няколко километра след като изминах, изхвъркна чистачката на колата. И се оказа така, че мислих, че ако повдигна тази чистачка, която няма самата почистваща такава приспособление, мога само с една, но в случая се оказа така, че тя падна, удари много силно стъклото и разбрах, че нямам чистачки. Тъмно е, навън вали и така. Наистина ситуацията беше много неприятна. Не знам дали някога ти се е случвало в тъмното да не можеш да си измиеш прозореца на колата. Капките, особено когато в насрещното платно светне някой, наистина почти е невъзможно да се шофира. Шофирах малко аз така и спрях на първата бензиностанция, така че да мога да си взема нови чистачки и да продължа пътя си. Попитах момчето, което беше на бензиностанцията, дали може да ми помогне, защото аз наистина нищо не разбирам. И той погледна колата, погледна чистачките, отиде погледна вътре какво се случва, там където са изложени всички, които продават. И каза ми точно този модел, с който сте вие автомобил, никъде няма описан точно него в чистачките, които предлагаме. Аз го погледнах малко странно, качих се на колата, нямаше какво друго да направя и продължих. И тук следва най-интересната част. Какво се случва във вътрешен план? Продължавам без чистачки. Сама жена през нощта вали. Нищо се не види. Стъклото е абсолютно размазано. Първата ми реакция беше онова, което пуснах вчера като картинка. Да насоча така цялото си негодование към това момче на бензиностанцията, което изобщо не си направи труда да ми помогне. След това обаче си казах, че всъщност той не е длъжен да знае, да познава различните видове чистачки, да знае дори как се слагат. Това не е негова работа и аз не мога да му се сърдя. Тогава осъзнах, че аз съм изправена пред ситуация и имам две възможности да реагирам на тази ситуация. Първата беше тази, в която аз лекичко тръгнах, но много бързо се лових. Първата беше да направя така, че някой друг извън мен да поеме цялата вина. Обаче след това се замислих, ами то никой не ми е длъжен. Никой не е длъжен да се занимава с мен, с моите чистачки и така нататък. Усещайки тази лека тенденция, която тръгва в негативен план, веднага си казах какво мога да направя така, че да обърна вибрацията, защото ако аз оставя тази лавина, така както вече беше късно вечерта, деня беше дълъг за мен, когато човек е по-уморен, малко по-лесно се подава на такива влияния, веднага се сетих и си пуснах позитивните утвърждения. И те като че ли промениха моята вибрация и по-скоро насочих цялото си внимание към това, че всъщност има толкова други неща, които са наред. Аз съм на сухо все пак, колата работи, аз съм окей, здрава съм, всичко е наред. Насочих вниманието си към любимия ми човек, към това. Веднага си казах, той никога не би оставил момиче в беда през нощта. И така нататък започнах да търся причини, за които да бъда благодарна. На следващата бензиностанция, на която спрях, между другото карах така може би 200 на километра и никак не беше лесно, защото буквално когато вали дъжд и когато колата се движи,
капките се размазват и почти нищо не се вижда. Не знам точно как стигнах, но аз наистина намерих начин да обърна вибрацията, да се почувствам добре, пуснах си позитивните утвърждения, както ти казах, дори във времето, в което пътувах на това размазано стъкло, бях толкова благодарна на това момиче Милена Голева, което е създало такава невероятна практика и която наистина може би ми спаси живота в този момент. Стигнах до следващата бензиностанция и познай какво се случи. Спирам на нея, вече леко така попарена от предишната случка, която беше на предишната бензиностанция. Казвам на момчето, изхвъркна ми чистачката, обаче аз нищо не разбирам от дължина на чистачки. Продавате ли, бихте ли ми помогнали? И той, знаете ли какво ми каза? Разбира се, че ще ти помогна, дори ще ти я сменя. Отиде момчето, взе една рулетка, премери точно колко е моята чистачка, намери ми новата чистачка, платих я на касата, той отиде и ми я смени, ама го направи с такава лекота, все едно това е най-естественото нещо за него. Не можеш да си представиш благодарността, която изпитах към това момче. Разбира се, с огромно удоволствие му дадох да се почерпи, защото жеста беше най-най-специалното нещо, но това, което после споделих и с любимия ми човек, начина по който той го направи с лекота, с отношение, много хора биха го направили, но те по-скоро така биха го направили, че наистина ти да усетиш, че ти правят някаква огромна услуга. Това момче никога няма да го забравя. С такава лекота отиде, премери, взе рулетката, избра чистачката с такава лекота, наистина накараме да се почувствам много щастлива. Бях му безкрайно благодарна и продължавам да бъда. Но по-интересното нещо е какво се случи след това. В момента, в който тръгнах и пуснах чистачките да започнат да почистват стъклото ми, не мога да ти опиша каква невероятна радост и благодарност извираше от мен за това, че имах чистачки. Нещо толкова простичко. Дадох си сметка, продължих да пътувам, наблюдавайки всички останали коли, как всички шофьори имат чистачки и как никой това не го забелязва. Никой не му обръща кой знае какво внимание. А аз при всеки ритъм, при всеки оборот на чистачката, моето сърце подскачаше от радост и сигурно мислех си, че съм най-щастливия човек на тая магистрала в момента, който се движи. Всяка капчица дъжд, която валеше, караше сърцето ми да блика от радост и всеки оборот на чистачките, който правиха, караше сърцето ми да се преизпълва с благодарност. Защо ти разказвам това? Защото, когато има ситуация, ние имаме право да изберем своята реакция към тази ситуация. И не винаги, когато се случи нещо много неприятно, не винаги то е за да бъдем наказани, за да ни се случи нещо лошо. Напротив, в повечето случаи това е за да осъзнаем всъщност онова, което имаме. Снощи много размишлявах върху тази ситуация и си давах сметка колко много неща приемаме за даденост. Дори не ги забелязваме, че съществуват. И понякога е толкова ценно, когато нещичко такова, мъничко, ни се отнеме, влезем в някаква ситуация, с която да изпитаме своите реакции, да изпитаме докъде сме стигнали, но и да се умеем истински да оценим, истински да изпитаме благодарност, истински да се насладим на това, което имаме. Помисли си колко много неща приемаш за даденост. Може би прекрасните хора, които са до теб. Може би някакви неща, които имаш в дома си. Винаги съм била много благодарна за всички трудности, през които живота ме е накарал да премина. Или по-точно аз съм направила така, че да премина през тях. Защото като че ли те трудно ми позволяват да приемам нещата за даденост. Колкото по-големи трудности е преминал човек, толкова повече умее да цени и да бъде благодарен. Когато спират тока или водата в района, където живее, това се случва често.
често се случват някакви аварии и с тока, и с водата, понякога се случвали през зимата. Винаги това е било прекрасен повод, за да ми напомни всеки път, когато има ток, всеки път, когато пускам уреда, всеки път, когато в дома ми е топло и аз дори не се замислям за това. Повечето хора, когато спрат тока или водата, започват да обвиняват институциите, това, че някой не си е свършил работата, вместо всъщност да осъзнаят, че това е нещо, което ние имаме през цялото време. Нашите баби не са имали нито ток, нито течаща вода в домовете си. Не са имали дори баня в дома си. Затова е трябвало да излязат някъде навън. А ние приемаме всичките тези неща като абсолютна даденост и дори не ги забелязваме. Същото като чистачките на автомобила. Всеки шофьор ги приема за нещо съвсем нормално, но снощи аз осъзнах, че това е най-прекрасното нещо на света, че аз имам чистачки, че аз мога да виждам. Не мога да ти опиша как ми се видя след това, когато чистачките започнаха да чистят стъклото. Как ми се видя, колко светло, какви ярки, избистрени, чисти цветове ми се видяха навън. Да, разбира се, когато дъжда вали, той наистина изчиства цветовете, но снощи имах чувството, че върви в някаква нереална красота. Толкова красиво ми се видя всичко. Понякога, прекрасни хора, понякога нещо мъничко ти се отнема, само за да можеш да го оцениш, само за да може след това сърцето ти да трепти всеки път, когато то е някъде около теб. Понякога, дори бих казала в повечето случаи, всяко нещо, което се отнема от нас, всяка трудност, през която преминаваме по някаква причина, е там, за да изостри сетивата ни, за да ни накара да прогледнем, за да ни накара да видим какво е това, което имаме. Твърде много понякога сме се фокусирали към това, което нямаме и забравяме да видим всички онези малки чудеса, които присъстват в живота ни и които ние просто забравяме, че са там. Така че аз изпитвам безкрайна благодарност към моите чистачки и съм абсолютно уверена, че всеки път, когато вали, от тук нататък аз ще се сещам за този момент и вместо снощи аз да прекарам разстоянието между Пловдив и София в едно такова вяло, полусънно състояние. Аз дори не усетих кога стигнах до вкъщи. Не усетих как сърцето ми буквално преливаше от радост. Изобщо не бях уморена, когато се прибрах. Бях толкова вдъхновена, че накрая, когато се прибрах от дома, ме чакаше прекрасна вълшебна изненада. Това беше малката награда за начина, по който преминах през тази ситуация, за нещата, които осъзнах, за изводите, които си направих. И да, всяка трудност, тя не идва за да ни накаже. Тя идва за да насочи вниманието ни към това, което имаме. Така че никога да не забравяме да бъдем благодарни за това, което имаме, а не постоянно да бъдем недоволни и да си търсим причини да недоволстваме за мъничкото, което нямаме. Това е, което исках да споделя с теб, защото смятам, че е много важно точно това осъзнаване. Имаме ситуация, окей, тя няма как да се промени, но ние след това имаме правото как да реагираме на тази ситуация. Винаги има два начина да реагираме на една ситуация. Единият е, когато приемем себе си за жертва. Единият е, когато приемем, че другите или някой извън нас, или нещо извън нас, или времето, ако щеш, е виновно за ситуацията, в която се намираме. Другият е да се опитаме да осъзнаем, че може би нямаме нещо, но може би в същия този момент имаме безброй прекрасни неща. Към тях да насочим вниманието си. И тогава ситуацията автоматично се обръща. Да, това, което тази сутрин сложих в групата ни във Фейсбук е, че животът е като огледало. Усмихни се на живота и ще ти се усмихне и той. Това, което дадеш на огледалото, това ще ти върне огледалото. Точно така работи и живота.
каквото дадеш от себе си, това ще се върне при теб. И живей точно днес един много вдъхновен, много осъзнат. Отвори сетивата си, така че да улавиш всяко прекрасно нещо, което има в деня ти. И не забравяй, какви ли хубави неща ще ми се случат днес. Вълшебен и пълен с хубави неща да е деня ти. Защото въпреки всички неща, през които преминаваме, животът е истински прекрасен.